възрастните хора често падат. Трябва да знам какво точно да правя. Първа помощ. Големи и малки спешни случаи се случват постоянно. Особена бдителност се изисква в напреднала възраст и при наличие на заболявания като деменция, болест на Паркинсон или инсулт. Като болногледач трябва да умеете да реагирате спокойно и компетентно в такива ситуации. В Австрия съществува законово задължение за оказване на първа помощ. Запазете спокойствие и помислете за момент. Първо спрете кървенето, обезопасете опасните зони. Не се излагайте на опасност. Обадете се на службите за спешна помощ на телефон 144 и предайте необходимата информация. Не забравяйте след това да информирате роднините. Никога не оставяйте човека, за когото се грижите, сам в спешен случай. След това документирайте всичко, което сте наблюдавали и извършили. Лицето, за което се грижите, е паднало. Причините за падане включват нарушена подвижност, влошено зрение, тревожност, странични ефекти от лекарства, състояние на пода или неподходящи обувки. Като болногледач се уверете, че предварително сте намалили тези рискове. В същото време се опитайте да включите колкото се може повече движение в ежедневието на човека, за когото се грижите. Падението и неговите последици. Важно е винаги да документирате какво се е случило и какво сте направили. Какви последствия може да има падането? Сътресение на мозъка, което се разпознава по главоболие, замаяност и гадене. Ако имате съмнение за счупена кост, премествайте човека, за когото се грижите, само ако това е абсолютно необходимо. Ако падналото лице е в безсъзнание, поставете го в позиция за възстановяване. Във всички случаи се обадете на линейка. Ако след падане се появи болка или натъртване, попитайте лекуващия екип какво трябва да направите. След това информирайте роднините.